Кажи ми, о, облачеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори. Добър ден, уважаеми зрители! Добър ден и Христос Възкресе! Знаете, че православните християни се поздравяваме с Христос Възкресе 40 дни след самото Възкресение Христово. И аз се радвам да ви поздравя днес от това студио. Тези, които в този съботен ден сте пред екраните на телевизия СКАТ в България и извън нейните граници. И разбира се, ще си позволя с огромно удоволствие да поздравя и моето голямо прекрасно семейство, което в момента знае, че цялото е пред екрана в Украйна. Там са двете ми сестри, там е брат ми, неговата приятелка, която е пристигнала чак от Москва. Обичам ви и се радвам, че съм с вас, въпреки че физически ще съм с вас само след няколко часа. Уважаеми зрители, днешното предаване ще е на една много сериозна, даже може би много тъжна тема. Но преди да ви кажа каква е тя, макар че тези от вас, които посещават страницата на Облачеле бяло във Фейсбук, вече я знаят, преди това, нека отново да погледнем какво се е случило сред българските общности по света за изминалата седмица. Рубриката «Българска мозайка». По различен начин празнуваха Великден българите по света. Например, в Чикаго се проведе празникът на хорото. И аз с удоволствие ще ви представя един малък репортаж, който е направила за нас Мария Илиева Муцуна, нашият нещатен кореспондент в Чикаго. Моля материала, колеги. Беше хубаво. Беше емоционално, беше българско. Дни преди Великден над 350 българи изпълниха салона на църквата Света София в Чикаго. Проведе се първият празник на хорото в града на ветровете. В него участваха 6 танцови състава, които щяха да се надиграват и да изправят на крака зрителите в пукащата се по шевовите зала. Само преди 10 години началото полагат 6 човека, които искали да играят български хора. С тези думи започна организаторът на фестивала Константин Маринов. Днес те са над 150. Само в състав Верея, създаден едва преди една година, има 50 танцори. Може да играеш за собствено удоволствие, може да участваш в представителния състав, който се изявява пред публика. За удоволствие беше изиграно най-дългото хоро в Чикаго, но за това накрая. Първи откриха състав Верея. Станците си, малки и големи от състава, подгряха българските зрители и отстъпиха сцената на изненадата на вечерта. Танцов състав Ethnic Dance Chicago с ръководител Пол Колинс. Те играят балкански хора от дълги години, атрактивни, достолетни, качиха зрителите по столовите, ръкопляскани, усмивки, настроение, с една дума шоу. Единственият детски състав бе Нашенчета към българското училище Слънчогледи, а ръководителката им Кристина Барганска малко по-голяма от тях. Те са само четирима. Очилатковците, както ги нарекох аз, четири прекрасни български деца, заиграха като за 40. Още веднъж, браво дечица, не се отказвайте, танцувайте, защото по петите ви вече тичат бъдещите танцори от 2 до 10 годишните. Мъничките тичаха, хващаха се за хорото, никое детенце не заспа, не се разплака. Без тях хорото нямаше да е толкова вълнуващо. Хорото ще го бъде. Браво, нашенцата!
И след това започна истинското надиграване. Танцов състав Хоро с ръководители Ирина и Тодор Гочеви. Балкански ритми с ръководители Гали и Джон Куо. Дайчево Хоро и Шопско Хоро. Да казвам какво струва на всички тези мъже и жени всяка репетиция. Огромните разстояния, които изминават, за да се съберат, това е Чикаго, 9 милиона жители, след като са работили на едно, а може и на две места. Майстори, професионалисти, те ни развълнуваха, трогнаха, просълзиха, защото душата им танцуваше. Това се беше майсторски клас по български хора. Специални поздрави за мъжете танцори. Тези два състава вдигнаха на крака залата и като тръгна салона тесен за нашето хорое. Играха всички. Искам да вярвам, че до година, на 3 март, това дълго хоро ще се извие в Чикаго, на площада, където на този ден се издига българският флаг, редом с американския. Хубаво, нали? Всички получиха наградите си, веселието продължи. Младите, те принасят българщината отвъд океана и я предават на родените си тук дечица. Натъжих се. Приискаме се да се приберат в България, да вляза в едно читалище, то да е топло и светло, вътре да има 350 млади хора с много малки деца, за да го има българското хоро. Това беше Чикаго, уважаеми зрители, и Мария Илиева Муцуна ни направи съпричастна на това събитие. Аз още веднъж и благодаря, още повече в нашето следващо предаване на 7 май. Тя ще има основната роля, тъй като ще ни заснеме материала от един форум, който започва днес само след няколко часа, защото в момента в Чикаго е 8 часа сутринта, а в 10 започва форумът «Мястото и ролята на българските общности в САЩ за запазване на родния език и националното самосъзнание». Форумът е организиран от българските училища и подкрепящите ги организации в Съединените американски щати. Водеща е ролята на нашата приятелка, която вие познавате от екрана на СКАТ, Боянка Иванова, директор на първото лицензирано училище в Чикаго, Джон Атанасов. Телевизия СКАТ също участва в този форум чрез 10-минутното филмче «С любов за децата ни», посветено на 4-годишната история на Асоциацията на българските училища в чужбина. Така че бъдете пред екраните и на 7 май, когато ще ви направим съпричастни към този форум толкова далече от България. И тъй като благодарим на наши кореспонденти от различни краища на света, благодарение на които имаме възможност да видим какво се случва по света сред нашите български общности. Сега идва ред и на Одеса, и на Антонина Иванова, която също познавате, автор и водещ на предаването «Роден край» по Одеската телевизия. Само че този път тя ни е спратила снимки, моля колеги, нека да покажем снимките, от едно събитие в Одеса, организирано от младежки клуб «Актив», което те наричат «Флешмоб». В интерес, наистина, аз не успях да намеря как този тип инициатива се нарича в България, но това е нещо, когато се събират много хора, в рамките на няколко минути правят някаква фигура, някаква рисунка и след това се пръскат. Тази фигура беше българското знаме. Както виждате, тези млади хора с наметки в цветовете на нашия трибагреник и успяха да съберат на площада в Одеса около 200 души. По този начин, уважаеми зрителите, още веднъж популяризират своята прародина и с гордост развяват трите цвята на българското знаме. В следващата събота, в нашето следващо предаване, ще имаме възможност да видим и видеоматериал, който ще ни изпрати Антонина, и по този начин да сме в течение какво се случва с българите по света. И накрая на рубриката «Българска мозайка» ще ви покажа едно списание, което пристига от Виена. Това е детското списание «Пътиланци», което се издава от българското училище към посолството на България
в Виена. Директор на това училище, също стар приятел на Облачеле Бяло и мой добър приятел Ирина Владикова. Училището съществува вече близо 20 години. И 150 деца в това училище не само учат български, не само поставят български пиеси редовно на 24 май, но и събират своите творби в това прекрасно списание, което ни изпратиха, за да го видят и другите българи по света. Това, уважаеми зрители, беше пъстрата българска мозайка от общностите в чужбина. А сега минаваме към основната тема на нашето предаване – Облачеле бяло. Темата на предаването съм я кръстила българите в Беломорска Македония. Кой ще разбие мълчанието? Защо? Ще започна от самата тема. Защо кой ще разбие мълчанието? Знаете, че аз съм работила в Агенцията за българите в чужбина 14 години като експерт и след това даже 10 месеца като нейен председател. И за всичките тези години аз така и не разбрах. Защо, когато става дума за българите в тази част на света, някакви всички се присвиваме, по-точно тези, от които зависи нещо да се случи в тази част на света. Или директно ни се казва, че за това не говорим. Даже си спомням 2006 година, когато агенцията издаде един диск, мултимедиен диск за българите в различни краища по света, с информация за самите българи, с снимки, много снимков материал от техния живот, от светините, които има в тези места. И тогава, когато продуктът беше вече почти готов, от Министерството на външните работи го спряха, защото бяхме споменали за българите в Северна Гърция. Така че на мен до сега не ми е ясно какво толкова страшно има и защо се страхуваме да говорим за тези българи. Затова мен ми се иска мъничко да открехна в това предаване с тази тема, да открехна тази завеса и да ви запозная с двама души, които не се страхуват да разбият това мълчание и които искат да споделят с нас всичките поне малко за това, кои са българите в Беломорска Македония. От кога са там? Защо са там? Има ли ги днес? И така нататък. За всичко това ще разговаряме днес с Костадин Костадинов, също познат на зрителите на телевизия СКАТ и не по-малко познатата Любка Рондова. Изключително ми е приятно, че и двамата сте ми на гости. Коце, нека първо да разкажем на зрителите, кои са българите в Беломорска Македония. Малко исторически преглед. За тези, които не знаят, макар че аз си мисля, че специално зрителите на СКАТ знаят за какво говорим. Българите в Беломорска Македония населяват тази област от последните 1400 години, от времето, в което са се заселили заедно с всички останали българи на... Точно така, на Балканския полуостров. И те населяват тази територия компактно в продължение на столетия, вече повече от едно хилядолетие. До началото на 20 век всъщност не просто населяват компактно Беломорска Македония, но те са и огромното мнозинство, над 80%. За съжаление, 1913, след това 19, след това 44-та година, на няколко пъти тази област бива включвана в състава на гръцката държава, въпреки опитите на България да освободи това население, да го включи в състава на българската държава, това не се получава. В резултат на което върху българското население се стоварва целият репресивен апарат и цялата държавна мощ на първоначално кралство Гърция, след това Република Гърция. Няма разлика, между другото, в отношението на гръцките режими към местното българско население, без значение дали говорим за първоначално монархически, после диктаторски, после републикански и демократични режими. Отношението е едно и също. Не се признава наличието на българско население там, не се признава, че има българска култура там, всичко. Ако човек отиде и погледне в музеите, ще види как всъщност има три основни периода. Има античност, има Византия и има турско робство. Като между Византия и турското робство има някъде около 700-800 години дупка. Няма нищо. Значи Византия свършва 6-7 век, след което има дупка и започва 14 век турското робство. И това е във всички музеи в Северна Гърция. Разбира се, съвременните гърци не се задават тези въпроси. Лошото е обаче, че до голяма степен ние не си ги задаваме тук в България, тъй като заради мълчанието, което през годините на комунизма, за съжаление, продължаващо вече повече от 20 години в съвременните уж демократични условия на България,
голяма част от българите, да не кажа почти всички, не знаят за съществуването на българската общност там. И когато аз 2005 година правих един филм за българите в Беломорието и след това правихме представяне в много градове в страната, говорихме за това и като се спомене, че има 500 000 българи в Гърция и първият въпрос беше те кога са отшли да живеят там. Защото това, хората си представят гастарбайтери. Аз за това така спекулативно поставих въпроса в началото, защото обикновено, когато говорим за българите в, първият въпрос е от кога са там. Хората си представят гастарбайтери, истината е, че те са там, те са всъщност историята, те са същността на Беломорска Македония. Там гърците до 13-та година са изключително екзотичен елемент. Ще дам един пример. Един от големите градове в днешна Северна Гърция, бивша Беломорска Македония и бивша Южна България, на практика град Пазар или Ениджа Вардар, сега се казва Яница. 13-та година в града и в околността му живеят 40 000 души. Има един грък. Един грък. Един. Така, сега в момента града е около 50 000 души и там по неофициални данни българите съставляват между 30 и 40% от населението. Никой не може да каже колко точно, защото там статистика не се води. Гърците, както казах вече, отричат наличието на каквото и да било българско население там. Не само сега, а и по принцип. И по принцип. Винаги, никога. Те отричат, че въобще някога там е имало българи. Българите там са минавали само единствено като туристи, завоеватели, разбойници, варвари и така нататък. Но те отричат въобще там да има българско население. На 3 март бях в Ениджа Вардар. Имах концерти в Солун с ансамбъл Гоце Делчев. И на Ениджа Вардар пред едно кафе не седиме. И така, поразбрахме се кои сме, що сме. Mm-hmm. Оказа се, че той е бил партизани с майка ми, он е бил с брат ми, така. Чичо Вуйчо. И един вика, дайте да чуя диска ви. Отиде чу, но не го върна. И аз викам, слава Богу, че не го върна. Но той ми каза следното. Ти сборваш кай майка ми и кай баба ми. Говориш като майка ми и като баба ми. И тук в Ениджа Вардар. И всички, които се събрахме, и всички говорихме на местния говор. Стар български език, но... Това е положението. И тук е момента да кажем на нашите зрители, всъщност, вас какво ви свързва с тази част на света? Мене? Да. Мене лично. Аз съм едно маке, родена в село Шестево, Косторско и съм една от 28 или 29 хиляди деца, които бяхме спасени, така ни казваха, от партизаните и от червения, Международен червен кръст, бяхме спасени и изпратени по така наречените тогава демокрации. 48-ма година, март месец, гражданска война продължава от 46-та до 49-та включително. И така, надявам всеки се, няма без да родители, без дати на раждане и това, да, нищо не знаехме, не сме ходили на училище, аз тръгнах на училище малко позакъсняла в Полша 50-та година. Отговорихте на въпроса ми, всъщност това исках да попитам. Така и имате иначе, ли аз съм спомени... родена българка от село Шестево. Разбира се, може би ще стане въпрос, че там нямаме право да се наричаме на собственици имена, както сме кръстени от кумовете ни, от кръстниците. Аз даже като дете и не знаех, 10 годишно аз не знам, че живеем в някаква друга държава. Говорим си по-наши. Помежду си. Вас там, където са ви отвели, вие сте били... не сте ви пръснали по един. Не, вие сте си били цялата група, както. Имали сте възможност това въпрос да си общувате на вашия език? Всяко село беше, децата бяха разпределени на групи. Ръководи ги, да речем, 20 годишна момиче или 18 годишно, или жена на убит партизанин, млада жена. И отговаря за тези деца. И бяхме така настанени по интернати по Европа, че те носят отговорност за нас. Нали? Там тръгваме на училище. Между нас обаче, от други, от гръцки градове, както моята кума, например, има и десетки, нали? И стотици, и има и гърчета, защото в гражданската война участват и гърци, и българи. Но опустошиха се нашите села и нашите градове. Това е положението. В моето село и сега няма гърци, но всички имат гръцки имена. Като си застанеме, братчетка ми от Скопие, братчетите ми от Скопие, братчетите ми от Канада, като се събереме ние от тука, пееме си наши песни на чист български, на чисто българско наречие, нали? Извор вода, извор ваше, малка мама на леваше. Е, участвам в международен фестивал в Гърция. Още така ранната демокрация или почти беше тръгнала,
и от Воден, да речем, децата, от Лерин децата, танцори, свират музиката, но текста не го пеят, да, на дефилето. И ние сме зад тях и пееме. Мама ми купи шарени чорапки. Народа ни ръкопляска, гледа ни носиите, но не смеят да кажат. Така искам че да има много проблеми. Кога за пръв път стъпихте в родните си места? След цялото това, защото на ви след беше Полша... забранено, да. Да, забранено мисля, в Австралия сте били. На партизаните. И кога за първи да се връщат път... след това Гърция дава някаква амнистия, но само моноелинско и еносали по происход гърци имат право да се изселят от партизаните или от децата. Да се върнат обратно в Гърция. Да се върнат в местата си. Mm-hmm. Но ние нямахме такова право и много късно, 97-ма година с Илия Луков и с Ана Карангело ходихме до Гърция и аз така треперех. Ансамбълът ми замина, оркестъра замина, мене ме върнаха, защото съм си писала Люба Василева Рондова, родена село Шестево Костърско и той вика Ден и Пархитетио. Така, не съществува такива имена. И аз останах в София, не ми дадоха. Но след това вече тръгнах и в моето родно село и моята къща. 2006 година благодарна съм на национална телевизия, която направи филма Всеки камък е сълза. Продуцира мои песни от песни находки от моето село, от Егея. И на Цветан Томчев също съм благодарна, който ме заведе там, прави филм. Но, за съжаление, филма още не може да го довършим, защото... Защото няма пари. Който иска да ни помогне да стане филмчето за тая трагедия, да ни помогне, да ни се обади. Стадине, това, което чухме в момента, макар и съвсем накратко, е една много трагична съдба. Не е нормално да заминеш от родното си място на 5 годишна възраст и да се върнеш след... А нормално ли столетия след 20 години да те срещна с баща ти? Баща ми в Австралия, за това говорим, брат ми в Узбекистан, майка в Чехия, ние в Полша и Румъния и да кажа това е татко ти. Точно, това са счупени съдби. Нормално ли е това? Обаче, и сега да не смееш да кажеш? Нека да го питаме, защото той не е потомък на беломорски българи. Той е един млад, любопитен българин. Но е българин. Който е разбрал за тези неща. Какво те накара да отидеш и да потърсиш тези съдби там? И какво видя? Какво намери? Първо, най-ужасното в това, което казва Любка, е, че всъщност това е само една от десетките хиляди други подобни, както ти казаш, чупени съдби, защото става дума за една огромна масова трагедия, за която ние нищо не знаем. Представи си за какво става на въпрос. Идват в един момент от уж Червения кръст и влизат в центъра на всяко едно българско село и товарят децата като овце, като животни буквално. Но питат родителите къде си дава детето. Да, товарят ги и край. И след това не се знае, ще видиш ли някога въобще, не говорим за родния си край, въобще дали ще видиш родителите си, има много хора, тя все пак е щастливка, защото успява да се види с живите си родители, да се съберат в крайна сметка под една или друга. Загинаха като партизани. Колко други въобще не са разбрали или разбират в последствие, че те са живели десетилетия без да знаят, че един е жив или другия е жив и така нататък. Да. Иначе, всъщност, какво мен ме привлече? Аз, моя род е от Добруджа. И двамата ми дядовци не са раждани в пределите на България. Защото тогава Южна Добруджа е била в Румъния. Така че, аз също много добре знам какво означава това, тъй като ние просто по едно стечение историческо добре така стекло се стечение на обстоятелствата. В момента моят роден край е в рамките на България. Но само преди 70 години Южна Добруджа, градовете Добрич, Силистра, Балчик, хубавите български градове, Тервел, Дулово, Тутракан не са били в България. Сега ние това някак си не можем да си го представим. И което не е много така говорещо добре за нас, защото показва, че по някакъв начин нашия егоизъм се е превърнал в много регионален. Ние приемаме България само за това, което е в момента. 111 000 км квадратни. Това е България. Ами, айде да се представим, че примерно тези... Специално ние в СКАТ се стараем да го разбиваме. И аз говоря в момента за голямата българска общност. И в училище това да се говори. Ама не се говори, да напротив. Да се откажем от това малка България, ама малък народ. Ама това се приема... Ето това сега, което в момента казваш, се приема като един вид... Шовинизъм директно. Велико българско шовинизъм. Ако кажеш, че примерно ето сега в Костур, тя какво каза? В нейното село и в момента живеят българи. Аз съм ходил в нейното село. Страхотно красиво, ние даже между другото ще видим след малко. Костърско ни може да покажем, макар че Селцето, колеги. Селцето е доста малко в момента, няма и стотина жители, но така или иначе то в момента си е изцяло чисто българско. Ето сега обаче това нещо как би се приело, да речем. В Северна Гърция и до ден днешен има български села, които са колеги, повече от... Колеги, може ли да покажем кадри от Костур? Пети материал.
Има десетки български села, в които изцяло доминира българско население. Там няма един грък. Но ние не знаем за това. И като кажем това нещо и се приема един вид като проява на лошо възпитание от наша страна. Как може така? Нали? Едва ли не имаме претенции. Аз обаче да ви кажа, не съм забелязал нещо това подобно. Е, нали? Да, това е. Това е всъщност стария Костур, който между другото един от най-красивите български градове. Нещо като Охрид. Като Охрид и като Търново. Приличат си почти като... Аз особено мисля, като че... Охрид заради езерото. Аз мисля, само, че ти в текста точно това казваш, че да, първото, което прави впечатление, колко прилича. Прилича си, ако български туристи започнат да ходят там, което между другото вече започва да се случва. Ето сега това са склоновете на планината, където всъщност се намира селото на Любка Рондова. Да. Разбира се, то е в далечината, но оттам гледката е уникална. То е наистина страхотно красиво място. Но всъщност, щях да кажа, че само преди около месец имаше едно предаване по гръцката национална телевизия, RT World, която е специално за нещо като аналога на нашото БНТ САД, която е специален канал за гърците по света. Там имаше едночасово предаване, посветено на гърците в България. Имаше интервюта с разни хора, хванати по улиците на Созопол и на Несебър, които бяха представени с гръцки имена, забележете. Примерно имаше такива, които се изписваха отдолу като Янис, като Стоидис и така нататък и така нататък. Най-вероятно Иван Стоянов. Иван Стоянов, нали се е казал, но Янис Стоидис беше изписан, които на един изключително развален гръцки обясняваха съвсем така фрагментирано. Майка ми беше гръкиня, баща ми беше грък, аз съм грък, нали? Това мога и аз да го кажа на гръцки, но това мен не ме прави грък. Само че гръците не се притесняват това нещо да го приказват, не се притесняват да го пускат по националната си телевизия, докато ти много хубаво каза в началото. При нас има огромен страх от Гърция. Това е абсолютно необясним и абсолютно труден за каквато и да било обосновка страх. Нас не е страх от Гърция. Да, пишете прекрасно да кажа един парадокс. Във филма питат мой братовчет, баба му и баба ми, сестри. Той е в Охрид, бежанец като мене. Нашата телевизия, която дето прави филма, го пита, можеш ли да си вземеш да си върнеш имотите в село Шестево в Гърция? Той казва, одиме в България, ни викат гърци или в най-добрия случай, или по-добрия случай македонци. Одиме в Скопие, ни викат егейци. Одиме в Гърция, ни викат българи, не сте родени тука. Така че нищо не може да си върнеме. Изпокъсани са документите. Дали е верно това? Но снаха ми също отива да потърси. Те каза, не сте родена тука. Така че няма що да се страхуваме да кажем истината. Трима... Само, че това е един много... Това е... Нали забелязваш? Това е един постоянен проблем. Там ни наричат руснаци, българи, тук ни наричат руснаци. Там ни наричат, там ни наричат българи, тук ни наричат румънци. И така нататък. Да, аз ти давам. Ами българите от западните покрайни, на които като отидат им викат сърби. Да. Тука, нали, българите от Гърция, гърци, македонци, българите от Албания, албанци и така нататък. Има някакъв ужасен самоубийствен стремеж на българския народ да се саморазграничава, да се самоотделя, да се самоизолира, да се разпърчетосва, да има винаги чисти българи, ни такива, които не са въобще. Когато налагат гръцки език, нали, след балканските срещи, както викам аз, полеви срещи, и баба ми е около 40 годишна била и вечерно време след нивите и къра отива да учи гръцки. Прибрала се вкъщи и рекла на татко, Цилио, вземи да ме закопаш и кога ке дойди българско да ме откопаш. Вой, да. Представете ли си това... какви сме ние? Македонци ли сме били? Що сме говорили за майка България? Много по-късно ни казаха да се наричам Рондовска, вместо Рондова, като че ли няма българско име на ВСКА, нали? Но така ни каза учителя от Скопие, ние отидохме при родители с други имена. Ти искаш да добавиш нещо? Между другото, най-трагичното е, че специално българите в Беломорска Македония са, може би, така, едни от най-борбените, защото при тях възраждането се разгаря в така най- голяма степен след освобождението на по-голямата част от българските земи през 1878 година и специално в родния край на Любка Рондова, Косторско, пък и не само там, и Воденско, и Леренско, Кайлярско, Ениджевар. Да. Въобще това са едни места, които отглеждат едно изключително борбено българско поколение, което в продължение на десетилетия, на повече от половин век, дори престоявайки в една изключително враждебна среда в състава на Гърция, отказва да се асимилира, отказва да стане гръцко, отказва да се предаде на гърцизма, отказва да се откаже от българщината. Аз познавам десетки такива хора, които примерно бившия кмет на село Калиманци, Варненско, който всъщност е раждан там, той ми разправяше следния случай човека. Вика, отива на училище, като детенце, прибира се вкъщи, започва нещо да говори и изтърва някаква гръцка дума.
това става 40-та година, mm-hmm. примерно, или 41-та година. И баща му, разбира се, го набива, веднага прибива го и след това му казва, отиваш отутре в планината пред дядо си и ставаш чубанин. А аз предпочитам да умреш като прост българин, отколкото като учен грък. Разбира се, след това 41-та година избухва войната, той казва как посрещат българските войски. Те се надявали да посрещнат българските войски. Ушили са си български знамена, чакали са, но за съжаление така и не са ги дочакали. Първо италиански, после германски войници, после идват еласитите от гръцките там формирования, започва гражданската война, така и не дочакват българската освободителна войска и в крайна сметка са изгонени оттам. Кога? Но аз и до ден днешен познавам хора, и то не един и не двама, десетки хора в днешна Гърция, сега, които са раждани там, които са българи. Даже през последните години започнаха да си купуват и Булсат.ком. Съответно, това им помага, защото тази... Но другите ни съседи работят много долу. Да, много работят. Другите ни съседи, най-вече македонците искам... работят, а ние се преценяваме да кажем, че има българи там. Аз искам да говорим за нас си. Точно това ми иде така да ви попитам и двамата. А защо излиза, нищо ние не правиме? Излиза, че вие сте борбените, вие сте оцелели толкова време. Предали сте го на децата си, на внуците си, а ние тук, сегашните българи, с незнанието, с нихилизма, с това, сме на път да го съсипем. Въпросът ми е, според всеки от вас, какво можем да направим? Ето, аз правя това предаване. Телевизия Скат прави поредица от предавания, които са родолюбиви, като Част по България, като предаването на колегата Стоян Райчевски, като предаването на Исторически циклети. Предавания такива. Обаче, какво може, какво смятате, че може? Освен предаванията, вие с песните си, какво може да се направи според тебе? Издирвам песни от нашия край, български песни. Благодарна съм на Националното радио, на Националната телевизия, че ме така на... отбелязаха, наградиха ме за песни находки, ама аз като си отида, кой ще продължи да издирва тия песни? Бабите си отиват. Младите, ей, сега обикаляме с дългото хоро с Илия Луков с новите песни и хората вика, да ви дам песен, спомням си от баба песен. Ами трябва това всичко да се документира, да се запази, защото народната песен е паметна бележка на това време, на събитията. Това трябва да се говори. Песента, обаче искам... Не е достатъчно, но за съжаление всички ние правим по-малко и по-недостатъчно. Ето сега ти правиш предаване, тя събира песни. Аз пък реших да направя филм за това нещо, за да се знае и съответно да поддържаме някакви контакти. Направихме интернет сайт специално за това, за да се знаят старите и новите имена на селата, тъй като там цялата топонимия е сменена. И сега, ако някой иска да отиде в родното село на дядо си и не знае как се казва на гръцки, а знае, че българското име е примерно Саракиново, той няма да може да го намери на карта, защото е сменен. Да. Както и селото на Любка Рондова, Шиштево му е българското име, но на гръцки е Сидирохори. Сидирохори, и няма как да го разбереш. Истината е, че най-елементарното нещо, което трябва да се направи за българите в Гърция, е да знаем, че съществуват. А за тази цел е хубаво в българските учебници и най-вече още от самото начало, когато започна да се изучава родния край, родинознанието, да може да знаят дечицата в училище, че България не е само тези 111 000 квадратни километра, че българите не са само тези, които живеят в България, че българи има във всички съседни държави. Аз съм виждал, примерно, български учебници от 30 и някоя година. И на тях има в края панорами от български градове. И почват сега места, които са населени с хубави български градове. И започват. Примерно София, Варна, Пловдив, Солун. Ксанти, Охрид. И след това продължава. Да речем Русе, Враца, воден, древен и град. Точно така. Значи, ние трябва да създадем усещане за едно духовно единство. Още повече, че сега в момента специално с Гърция нямаме вече граница, а дай Боже, ако тази година живот и здраве влезем в Шенген, няма да има и граничен контрол. Сега има поне някакъв формален граничен контрол, живот и здраве от края на годината и това няма да го има. На нас няма да ни е проблем да отиваме там и вече много голяма част от жителите на Южна България почиват лятно време на Бяло море, отколкото на Черно море. Какъв е проблема обаче? Проблема е, че българите, като кажат Гърция, разбират три неща. Разбират Солун? И най-вече пазари, молове, тържища и така нататък. Атина са съответно същите така значения. Туристическо-търговски точки. И островите. А те не знаят, че примерно имаме Воден, който е бил стара българска столица. Нека да видим Воден, колеги. Също най-красивите български градове. Това са ужасно красиви места. Аз, между другото, като историк, винаги на времето, особено като учех и учехме в училище, в университета за Балканските войни, основното, което се вменяваше така като вина на цар Фердинанд, беше, че, видите ли, в стремежа си за Македония
се допусна голямата грешка да се направи Втората балканска война, Първа национална катастрофа и така нататък. Човек обаче е хубаво да отиде да види какво сме загубили, защото тогава ще разберем малко каква точно е била причината. Ето, ако някой, прекъсна, защото... Това е старата българска столица Воден. След като искаме туристически атракции, туристически имаме природни, има какво да се погледне. Той е туристически център дори в самата Гърция, но тъй като ние свързваме Гърция преди всичко с морето и с островите, не знаем, а той е на не повече от един час път от Солун, даже те направиха магистрала по-малко от един час път. Е страхотно място. Това е стара българска църква с пренаписани стенописи вътре в нея. В Костро, пренаписани на гръцки. Естествено. Те всички български надписи са ги унищожили. В Костро, между другото, е запазена една църква, в която има изображение на българския цар Михаил II Асен от средата на 13 век. И ние ходихме да видиме. Съответно, имаме гроба на Самуил, което е, може би, най-голямата българска светиня в днешните предели на Гърция. Да, колеги, ще ви помоля след Виден, след Воден. С малкото Преспанско езеро, да което е на... Да, това е старата част на... на Воден, която се нарича с, така, ще бъде ироничен, гръцката дума Варос, нали, което е Варош, да. Точно така, да. Да. Стара българска махала, българския квартал всъщност на Воден, защото там имало и турци. Така че, когато Воден примерно... всеки втори, три пъти ходя аз там. Всеки и да втори пея, говори и да... български. Всеки втори говори български и те разбира и строителите. Ние към и... това, към тази тема ще дойде малко по-късно, защото ние сме взели отказ от филма на Костадин Костадинов, където макар и не много добре, но се чува, става ясно, че тези хора Хубаво би било да се направят един-два туристически маршрута от нашите големи туристически туроператорски фирми. Те, между другото, пак казвам, започнаха да го правят, но те първа и много плахо. Ето го, той си пише. Да, това е един от хотелите в Воден. Защото когато започнат българските автобуси да се изсипват там с десетки буквално на малкото Преспанско езеро, те минават през цяла Северна Гърция. Когато един български автобус спре на центъра на Воден и хората започнат да питат наоколо, естествено използвайки родния си майчен език, къде е примерно пазара или колко струват черешите, защото там специално се произвеждат много череши. И когато български език започне отново да звучи по тези места, макар и плахо, макар и все пак, нали, в този чисто така туристически стил на общуване, ще се върне отново български език. Сега в Воден, като сме на тема Воден, сега на 3 март, нали, бях там да пея и носихме мартенички всички. И ти, аз викам, откъде имаш тая мартеничка? Не, откъде си, викам ти? Тя вика, от тука съм. И вика, а ти от дека си? И аз викам, от София. Ей, шо от София? Вика, шо носиш мартинки? Много ние викаме мартинки. Мартинки. Мартеници ги викат в София, но всички българи носят мартинки. И така, близо до водопада бяхме. И само един град каза, тук никога не се говорило български, каза, този град никога. Ето сега забележете, между другото, на паметната плоча, на плочата, която е долу в дясно, надписа на гръцки е Воден. Това е надпис на надгробен надпис на гръцки митрополит. Дори самите гърци са използвали думата Воден, защото те са нямали гръцка дума за този град. Той е създаден от нас, той е възникнал като създаден от българите. А Воден, защото видяхте, в него има страшно много известен реки, е води, Воден също, черешите водопади. От град Воден на гръцки. Значи, и Терасия са... Значи, едно от нещата, които трябва да се случат, които трябва да се направят, да поддържаме добри контакти с съседна Гърция, за да можем да имаме право да отидеме, да говориме, да се видиме с хората, с роднините си, да не се страхуват те, че говорят с мене български. Ама мисля, че точно тук е проблема, нали? Да, какво значи проблем? Добри контакти с Гърция, нали? Нашите политици всички тези години се крият точно за защо това. Защо се страхуват? Аз ги питам, защо се страхувате? Да кажете, че ние сме бежанци. Българи от Воденско, Костровско, Лиринско, Преспанско. Защо? Не искам да споменавам името на един човек. Направи едно предаване бе за нас. Вика се така. Да, има... Ти мисля, че във филма или в анонса към филма споменаваш за един българин, който потърсил подкрепа в българското посолство. Това Това преди влизането на България в Европейския съюз и му е било казано, че не може към настоящия момент да му обърна внимание, за да не би Гърция да попречи на влизането на Европейския съюз, на България. Но по-важен е другия въпрос. Какво повече ние можем да очакваме от взаимоотношението с Гърция? Ние сме в Европейския съюз заедно с тях и сме в НАТО заедно с тях и от края на тази година най-вероятно вече няма да има никаква граница помежду нас. Какво повече от това? Ние на практика вече сме една държава в рамките на Евросъюза. И съответно
нашите политици не би трябвало да се страхуват и да няма от какво да се страхуват, защото от тук насетне единственото, което би се искало, е някакво по-засилено българско икономическо присъствие там. Разбира се, ако е възможно, това в крайна сметка не зависи от тях, но и най-важното, което е да се възстановява чисто такива роднински и туристически контакти дори, защото да. Проблема специално с роднините е много сериозен. Сега гърците използват това. И забележете по какъв изключително перфиден начин го правят. Използват това, че има голяма общност от българи, която е избягала от Гърция, изгонена от самите гърци, подписала се и декларирала, че е българска по происход и затова бяга в България. Замяло, да? И сега те се опитват в тези среди да проникнат, им казвайки така: вие сте наши, вие сте по происход от Гърция, вие сте гърци или имате нещо гръцко. И аз познавам такива хора, които заради замъглените им спомени, най-вече заради това, че в семейството не се е говорило много по времето на комунизма, особено е било забранено в тези среди да се коментира. И съответно аз познавам такива хора, които дядо му е избягал оттам и той казва: аз имам нещо гръцко, защото дядо ме е раждан в Кукуш. И като му кажеш на този човек, че Кукуш е изгорен от гърци, защото е бил чисто български град, той ви казва: така ли, аз това нещо не го знаех. И съответно гърците в момента се опитват да проникнат в тези среди и не случайно правят и тези предавания в RT World, и не случайно се опитват и през последните години го правят активно с гръцки училища, с създаване на българо-гръцки дружества по Черноморието и във вътрешността на страната, най-вече в Пловдив и в Асеноград, с създаването на една такава среда, в която всъщност те да се възползват от това, че ние вече нямаме никакви граници помежду си. Забележете, не България да бъде настъпателната и да използва това, че ние имаме 1,5 милион българска етническа маса, която живее там. За да си отстои крайна сметка историята, а те го използват, за да я изопечат. Ама историята е история, съвременето е нещо съвсем различно. Ето сега вече в момента в Северна Гърция има много хора, които оценяват това, че знаят български, защото ако при 20 години този език и той до денешен продължава да е дамгосван като варварски, на българите се вика, че са кондрокефали, т.е. дървено глави. Дебелоглави, с дървени глави, казват им също, че са, нали, вулгари аркудия, са българи мечки и така нататък, което е ужасно обидно. И самото име вулгарус в някои техни речници среща като обидно прозвище. Да, като вулгар. Въпреки това обаче през последните 20 години, заради най-вече обновяването на контактите между България и Гърция, много хора осъзнават, че български език представлява едно богатство. И сега всъщност има интерес към него. И аз познавам хора, които, както казах, купуват си музика от България, купили си Булсат.ком и започват да гледат българска телевизия. Даже някои от тях вече щогодина влизат и в книжовния български език. А особено тези пък, които имат контакти, бизнес контакти с България, те вече нямат никакъв проблем. И лятно време, примерно да речем си в Гърция, но зимно време отиват на българските курорти и не е никакъв проблем да говорят на български. Те осъзнават какво огромно предимство е за тях това. И съответно ние в момента имаме огромния шанс да запазим българското присъствие там, етническо, да запазим българщината там, да запазим български език, защото езика е в основата на всичко. Докато има хора, които, когато им кажеш добър ден, ти кажат добър ден, България ще бъде жива там, нищо, че в момента е Гърция. И затова... В Костър сам питам, на брега на езерото, питам едно момче. Хранят се две, с Цветани и с Мартин бяхме. И го питам: момче, младо, как да стигна до село Шестево? Ама както вас ви питам. Да. И той остави Вилиса и вика: е, тука ке завъртиш налево, не, ке свъртиш налево и на огорнина, на огорнината и ке стигнеш до Шестево. Огорнина, значи на Нагорнище. Нагорнище, да. И аз викам: ти българче ли си? И той вика: а другото не знам кой беше. Ага. Охи, охи, не, вика. Да, да, да. И аз викам: е, как ме разбра, що те питах, бе? И сега като и той вика: ами учих София. Викам: малце, София не говорят. Кажи от кое село си тука. Страхуват се хората. Работят. Като се говори отново за тези неща, ме подсети, че всъщност си ни дала един много хубав диск с едни много хубави твои песни. Дъщеряна Егея. И предлагам зрителите да чуят една от твоите песни, която е точно на тази тема и се казва Роден край. Ама клип ще пуснеме. Клип ще пуснеме. Няма да пеш. За това, че роден дом не се забравя. Моля ви, колеги, видео. Когато аз отидох и видях моята къща след 58 години, запуших си устата на изцвиля. Роден край. Yeah.
че на всеки тази песен му е близко до сърцето, защото независимо къде се намираме, на колко хиляди километра от България или само на, от другата страна на границата, за връщането в родния край, е нещо емоционално. Искаш ли се... Изпълнявам аз навсякъде, където съм сред българската диаспора в чужбина. И който успява да ми целуне ръка, успява. Друг ме увива в българско знаме, целува ми ръкава и плачат на тия песни, защото дом не се забравя, огнище. На никого не вярвам, че като има две яхти или не знам какво още, какви автомобили, че забравя дома си. Не вярвам на никого, но на един народ вземеш ли му езика, вярата и традицията, дали песен, дали битова традиция, и ще го бега. Ние тук много хубаво да си говорим, общо за това всеки от нас по свой начин и по свой път се бори за това, за което говорим, за запазването на езика, за осъществяването, поддържането, възраждането на някои места на контактите, което също е една от предпоставките да стане това население близко, да ни стане близко, да усети, че ние сме му близки всъщност. То си знае, че е българско, нали така? Така е, смисъл, да. Дори да не го признава явно, дори все пак хората си знаят откъде са. Обаче, какво искаме все пак и от политиците? Това не е достатъчно. Дори всеки от нас да прави максимум от това, което може, не е достатъчно, нали така? Имаме държава. Абсолютно не е достатъчно, защото в крайна сметка ние се занимаваме с нещо в свободното си време. Има хора, за които това е работа и на които им се плаща. Има държавни служители, има агенции, има министерства, има чиновници в крайна сметка. Но има историци. Но не си вършат работа. Ами какво от това като са българи? То може да си българин по етнически произход, но като не го усещаш като призвание, като кауза и като не го усещаш като борба в живота, в крайна сметка нищо няма да се случи. Когато ни управляват хора, които имат основна... Добре, не може ли едно министерско кресло, примерно, или чиновническо кресло да те направи друг? До вчера да си се борил, примерно, за някаква кауза и след това, ставайки фактор, не. Да кажеш, така не може. Не. Според мен и в учебниците трябва може... повече да се набляга, защото мой танцор завършил средно образование и аз разказвам за гражданската война. Ама учебниците, отново говорим за държавата, защото нито аз, нито вие, ние може да напишем учебника, но кой ще го направи такъв? Кой ще го одобри, да? Момчето ми каза, Бубе, ти помниш ли Балканската война? Викам, да, майка не е била родена, но аз съм търчала, помагала съм на ранени и така нататък. Той не знае, че имало Балканска война. Ама, точно и защо аз не мога да я помня? Че имало гражданска война. 46-та, 7-та, 8-та, 9-та, 4 години. В съседните, роднините ти бият се, гражданска война има. И той не знае. Защо си дошла в България, пита. Тогава... Хората, когато имат някаква възможност да управляват, тогава всъщност си проличава какви са реално. Защото има една стара сентенция, че хората не се променят, просто ние не сме ги познавали. Истината е, че към всеки един момент, към всеки един момент, когато някой иска да свърши някаква работа, трябва да му се даде възможност веднага да го направи това нещо, за да се види, защото после, когато има вече възможност, се оказва, че най-елементарно ни е лъгал. Истината е, че в България ние не разполагаме с политици, които да имат това желание, което би трябвало да имат като български политици, за да отстояват българския национален интерес извън България. Мен отново ми се иска всъщност, да подчертая това. Ние нямаме дефиниция за това какво е наш национален интерес. Нямаме национален интерес, доктрина, защото нямаме. На времето, да, когато влязохме в НАТО и в Европейския съюз, имахме тогава и продължаваме да имаме още един политик или живяващ се като политик, Соломон Паси, който беше тогава казал, ето България се изпълни националния идеал, а ние вече сме в Европейския съюз и в НАТО край. Нашата история свърши. Няма по-цинично и по-жалко и по-грозно изказване за един български политик, но за съжаление това е... Искаме се да подчертая така, да прозвучи ясно в края на това предаване, че в момента, когато говорим за политиците, дори не става въпрос за някаква доблест, смелост, риск, както примерно това би било преди 2007. В момента става въпрос просто за... Ма нека да правят това, което правят гърците. Ето, гърците правят предаване по националната телевизия. И не само гърците. Нека и ние да го направим. Нека да правят това, което правят сърбите. Ами турците. Турците създадоха цяла партия в България, която се казва ДПС 8 години управлява директно България, пък през останалите години управлява индиректно. А някои части на страната направо си ги е феодализирала. Защо няма българска партия в Гърция? Защо няма българска партия в Македония? Защо няма българска партия в Бесарабия, да речем? Защо българската държава не е помогнала? Защо никой нищо не е направил? Ако сме разграден двор, няма какво да се уважаваме. Не се самоуважаваме, няма кой да ни уважава. Аз мисля за това работя. Защото ако смятам, че няма да се промени, по-добре да си хващаме шапката и България приключва в този момент.
Ако хората, които са работили, ами точка БГ, защото ако хората, които са работили за това България да има, в един момент си бях казали, бе, тази работа, де се занимаваме с нея, няма да... Какво ще же стане, ако Левски ще беше отчаял, примерно, на третия отказ, че не иска да му създадат революционен комитет? Ами ако Бенковски, който иска да извади хората навънка, му кажат, ми ние няма да тръгваме сега, защото тук сега, нали, ще си жертваме живота, ако той се беше отчаял. Ами ако се бяха отчаяли нашите политици по време на подготовката на Балканската война. Ами просто България нямаше да има, нас нямаше да ни има. Умряха много хора за живеене. От нас сега не се иска да умираме. В крайна сметка се иска просто едни хора да си вършат работа, за която им се плаща, но те и това не правят. И се оправдават с външни фактори. Крайно време е това нещо да се промени. А Мерсия Магдарнот ми вика, Любка, само един Левски да сте имали, достатъчно да сте горди, с гордо дигната глава. Ами само Левски ли е? Защо загърбихме всичката наша история? Защо загърбихме нашите покрайнини, да ги нарека така, юг, запад, север, покрайнини? Другата част от България. Да уважаваме себе си, за да ни уважават. Докато са... съседите, които познаваме добре, уважават първо себе си, и после да уважаваме себе си, да ни уважава. Това бяха едни много хубави думи за края на това предаване. Уважаеми зрители, не зная доколко успях да предам това тази емоционална нагласа, с която пристъпих към тази тема, към тази трудна тема, към тази историческа тема, политическа тема. Може би Пламен Павлов в Част по България или Стоян Райчевски биха се справили по-добре, но на мен ми се иска след този един час... Тези от вас, които са в момента пред екраните на телевизора в Гърция, тези 200 000 българи, които работят в Гърция, да се огледат около себе си, да отидат до Воден, да отидат до Лерин и да видят, че там също живеят българи, да приказват с тях. Искаме се тези от вас, които са в България и на когото може би съседа му е потомък, като госпожа Рондова, потомък на тези българи, да го поразпита, да разкаже на децата си. Само така, уважаеми зрители, ще се запазим като българи, само когато знаем един към друг. Прекалено малко сме на тази огромна планета, за да си позволим да не се познаваме. Бъдете с предаването Облаче ли бяло и следващата събота. А сега имам за вас, за моите гости в студиото и за вас, зрителите, един прекрасен подарък на тази тема. Изпълнението на нашата любима песен Облаче ли бяло от едно детенце от Гърция. От едно детенце, което е родено в Гърция, но е българче, знае, че е българче и пее български песни. Останете с Ирина Тепавичарова и предаването и програмата на Национална телевизия СКАТ. Кажи ми,
Облачеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори.